За какво си мислят момчетата? Ти знаеш ли, че ще остарееш без секс? Как голяма работа ти разбираш, че си постанал без никакъв секс? Аз мога да фана, обаче ти липсва секс. Ти знаеш ли какво е думата оргазъм, например? Да, знам. Какво е оргазъм? Сега трябва да обяснявам. Защото тя преди малко каза, че е получила оргазъм. Когато мъж и жена се обичат, те искат да получат оргазъм един от друг, нали така? За какво си мислят мъжете? Световният троцкизъм. Троцкизма е и троцкистите в наше време, макар че те не се наричат така, като троцкисти. Семейен произход в троцкистски кръгове. Ренесанс на българския троцкизъм. Троцки заслужава да бъде изучаван. Връщането на Троцки в новата българска история. Вътрешно такова ендемично троцкистко мислене. Българската троцкистка инерция от историята. Народ Троцкий, народ Белорусский, стремятся гонять над крайней стеной. Нет, они хотят братства Советского Союза.